И така, какво става, хора, аз съм Рос. И добре дошли отново в GTA 5, където днес реших да приключим с мъките с първият мод на телефонните мисии. Останаха ни само 5 мисии, като мисля, че 3 от тях съм ги прецаквал, а 2 все още не съм ги виждал. Преди да започнем само, може да им подкрепите, като си пазарувате с кодовете ви за отстъпка в OZONBG, ROS5 и ROS5TECH. Винаги, когато ги ползвате, ми помагате. И също така кодът ми за отстъпка в Ardes ROS по същия начин. Изключително много ви благодаря. И нека да видим каква ще бъде първата мисия. Mac Business. Ако се сещате, в миналия клип всъщност провалих тази мисия. Става дума за онея мотори, които ме гони. Където влязохме в... О, така е по-добре. Където влязохме в оная ферма за трева. И в крайна сметка, после подгониха някакви мотори, които мотористи, нали, убивахки човек и те се спалнуваха отново и отново, така че днеска просто ще бъдат невероятни мисиите. Направо нямам търпение, не. О, особено бей лифта, оф, който не е гледал, ще гледа. А, така. А, не умряха, бе. Така. Ето, първите трима умряха, обаче има полиция. Я тихо, бе, я тихо, бе, момче. Защо нямам заглушител, между другото? Или то това е със заглушителя? Така, exit the back business. Сега ако ми кажеш, че това беше всичко, като трябва да избягам естествено от куките, много ще се радвам, ама защо е толкова различно от миналото? Хм. Така, о, не, подгониха ме. Eliminate the bikers. А, трябва да ги избия всичките. Yes, ме, брат. Така. Айде, моите уче! Опа. Начупих си колата. Сега, трябва да внимавам обаче. Така. Така. А, така, моите учета. А, така. Аре! А, така, моето уче. Някой друг. Ето, учета. Кой се притеснява с тези мисии изобщо? А, така, момчета. Сега, обаче трябва да бягам от... Мале, 3 звезди. 3 звезди. О-оу. О-оу. Така. Газ, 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 газ. Сега, въпросът е как да избягам от трите звезди, при положение, че ми пукнаха едната гума. Страхотно. А, мисли, Роска, отиваме до Лос-Сантос. Аре, а, Mission Past! Минах мисията поне! Yes. Така, сега тук няма спиране с тая гума. Чай сега. Поне минах мисията! Поне минах мисията! Няма проблеми. Минах мисията, не знам защо и как. Виждам. Също така, искате ли да пробваме и другият мод с телефонните мисии? Аз ще погледна все пак да видя за какво става дума, да не е някаква тъпня. А, бейлифт, о, любимата ми мисия. Това е най-гадната мисия, която сме виждали до този момент. Тук някак просто какво ги играе отново, защото вече сме виждали за какво става дума. Просто нека да видим с джипа какво ще ни посреща този път. Този път, да кажем, е вечер. Няма да ме видят този път. Не знам, хора, не знам какво да очаквам отново. Пак самолетите. Добре, обяснете ви как... То как ще ги видя сега през вечерта? Добре, дайте да го измислим по някакъв начин. Обаче те тук ще ме убият най-вероятно. Няма да стане така, бе, хора. Мале, как ще се мине тая мисия? Не мога да разбера. Дори не ги виждам къде са. А, ето ги. О, сега умирам. Така умирам, брат. Я да видим. Не, абсурд. Трябва ми оная самонасочващата се. Аре, йоло, бе! Какво кажа просто? Следващата мисия. Същата ли ще бъде? Конфликт. Добре, тази мисия не я знам. Get on the bus. Оооо. Чакай, къде е то? Е, сериозен ли си? Така ли точно ще се спалниш? Добре, явно ще се занимаваме с някакви затворници тука. Яко. Само, че тук трябва да използвам... А, добре. Или не е добре. Добре или не е добре? Та, предполагам, че ще има струпване... А, не, чакайте. Ето ги. Да, са затворници. Бип. Така, добре.
И сега, а просто трябва да ги закара. Мале, те тук са много ве, човек. Те, това ще бъде едно много, много дълго пътуване. Обаче предполагам, че ще бъде само това мисията, освен ако не излезе някой, който да се опитва да ги спаси тези затворници. Въпреки, че те бяха на свобода, малко е странно, да я сам. На магистралата. Те само, а те защо пеят така бе, човек? Кво им става, бе? Те са ненормални. Така, обърках ли пътя? Не съм. Всичко е под контрол. Това е много дразнещо. Е, така се карат. Супер. Между другото, трета част на погрешен завой беше точно с такъв автобус. Аз не мога ли цепя директно от тук, а? Аз от тук не мога ли директно да цепя? Ще се занимавам с глупости, брат. Кво става, бе? Кво става? Кво става, брат? Аз ви казах, че нещо ще се случи. Така. Сега, ако ме подгони полицията, ще е много тъпо, човек. Така. Така, закарахме ги до... Аре, готово. Добре, вече съм... Нали, обикновен маршрутка, шофьор на маршрутка, сега пък шофьор на затворнически автобус, просто, какво ви кажа, абсолютно всичко вече съм работил в играта, невероятно е, така. Остана, е? Така, взимаме само $3000, ама това мен лично не ме интересува, защото имам достатъчно пари, обаче нещо се случва вътре. А, мен преследват! А, това е бък някакъв е! Стига, бе, брат! Тук просто не знам какво да кажа. Assassination. Така, друга от гадните мисии. Само три ни останаха. Едната не сме я виждали. Казва се Акули или нещо подобно. Не знам, човек. Тая мисия и бейлифта са страшно, ама много тъпо направени. Сега, първото нещо, което ще направя, се опитам да ги убия просто с снайпера. Така. Този е долу, останаха още двама. Така, мисля да сляза долу сега, защото просто не виждам какво мога да правя тук. От тук не мога да ме видят. Бяга от тук. И... Мисля, че го убих. Фелнах. Май не убих правилния човек, сякаш. Тежко ще бъде, тежко. А ето е тази мисия. Sharks, go to the Kraken. До октопода. Release the Kraken. Нямам представя какво е това. Предполагам, че трябва да взема само кола. Първо да не бъгне само, окей. Много ми е едно такова, когато влизаме в дълбините. Така, айде да видим. Не знам, само на мен не ми е някакво такова. Добре, значи сега един вид някакви си акули щяло да има. Но това, което трябва да направя е да сложа някакви си бомби при мамка. Не знам къде... А, ето я, да. Ето я бомбата и сега да видим тези акули какви са. Така, мале колко са много! Значи 3, 6, 9, 10, 13 акули. Така, ето ги. О, ето ги акулите, всичките. И... Заряваме се. 3, 2, 1, сега! Айде, готово. Само, че май не се получи много-много. Може би сега? Така. Умряха няколко, останаха 4 само. Айде, пускаме им на тях. Добре, значи така ще станат работите. Така, двете акули са там. И би трябвало сега да пуста нещата и... Дан. Готово. 6500, повече отколкото да превозвам затворници, невероятно. И така, хора, останаха само две мисии. Най-гадните, определено. Така, айде да видим. Assassination, отново. Айде. Ей ми се да разбира кой точно е то пич, дето трябва да го убия. Не той, а. Ама те тук разбират един вид. Значи, по някакъв начин... По някакъв начин трябва да се промъкна между тях. Така, бейлифт. Добре, поне ги редува.
нали, да не ни е скучно все пак. Какво ще има на този филмов запис, нямам представа, обаче почвам да се чуя дали мале 3 мили, пак. Мале, ако пак са самолети, абсурд, човек, въпреки че и хеликоптера не виждам как ще се получат нещата с него. Но предполагам, че ще са самолети. Аре газ, йоло, нали така беше? Така, дами и господа, за сега няма признаци за някой да ви следи. Не знам дали си сещате вече, но те, които са следяли тая поредица, знаят на първият опит на тази мисия, някакви извънземни човек ме стреляха с гадните си гравитационни оръжия и по този начин прецакаха нещата. Втория път ме цъфнаха с самолетите, третия път хеликоптерите и днеска отново бяха самолетите виновни, естествено. Обаче към този момент не виждам абсолютно никой, може би ще са извънземни всъщност тук. Еми добре, окей, аз съм съгласен на това развитие. Имам предвид, беше доста нечестно някак се с това спамене на ракетите. Така, о, добре, човек. Всичко това за 1750 долара. Мале, колко пъти ме убиха на тая мисия. Така, хора, последната мисия, която остана, Assassination. Направо, тук ще е поне по-различна обстановката. Аха, този път от другата страна. Добре, бе, брат, как... Така, явно трябва да съм някакъв точно като хитман. Опа. Това е някакъв нормален работник. И как ме разбраха, бе? What the hell? Как разбрах? Мале, не знам как ще мина тази мисля наистина. Ще пробвам в палето бе, ама... То имам чувство, че няма значение къде пробвам. То просто са го направили някакво супер невъзможно. Така, отново 5 човека вардят. А, чакай, този мога ли го цъфна от тука? Майник... Мисля, че го убих. Мисля, че двама убих. Сега виждам единия. Той е с гръб към мен. Опа. Вкарвам му хедшота от това момче. И още един има някъде. А, ето го там. Аха. А. Разбраха ме. А, ето горе. Добре, добре. Окей, тук може да се получат работите също. Аз също сняли ли мога мина точно от тук, където ги убих тези двамата? Опа. Ей, идиот! Може би ще стане от тук всъщност. Само ето е тоя пич, трябва по някакъв начин. Нямам нищо с заглушител. То... Пак ме разбраха! О, тая мисия е бъгдата, не знам дали ще стане обаче, хора, не си. Ето е тоя пич, го виждам. Добре, тоя ако го убия, няма ли... Добре. Малко е това, решението ще е невероятно. Обаче имам чувство, че... Някъде отгоре ще ме прецакат пак. Горе има един. Ще трябва да го сваля и него първо. Вече няма хора покрай тоя. Мале, как искам да цъфна моето момче. А! Изведнъж свърши мисията. Не схващам, човек. Добре, ще се опитам да направя нещо много тъпо. И то е просто да се опитам да се промъкна. Ето е, от ей тук. А моля, отгоре ще ми види веднага, то е ясно. Нищо, ще пробвам сега пак. Да. Буквално някак си аз ги убивам веднага, човек. Тоест, оня човек вижда, че убиват до него човека и изведнъж съобщава на всички останали какво е станало, което е някакси нелогично, човек. Ето, бълък ми прави най-ново проблеми. Аре, бе, човек. Така, този път е долу. Това беше най-големия проблем. И сега тоя... Тоя го цъфкаме и него. Сега ще сляза, ще отида до шосето.
откъдето ще цъфне и последния бодигард. Него ще го цъфна. Ето е така. Окей, вече няма никакви бодигарди. Да не се обърне сега, значи може от двете места. Така. Айде, моето момче! Айде! 50 000! Уф, добре, хора. Нямам камера. Мързи ме да я пускам точно в момента. Но това е края на телефонните мисии. Първия мод. И благодаря ви, че гледахте. Това беше определено доста кофти мисия, докато разбера точно как трябва да мина. И благодаря ви, че бяхте с мен. До следващия път. И бъдете здрави!